Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ви предстоят любимите ви трансформиращи състезания. Разбира се, преди да започваме обаче, ако искате още една тяга, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, защото сме съвсем близо до 490к, а имаме едва 2 дни до нова година, така че отивайте, абонирайте се и да ги стигнем преди новата година. А сега ви пожелавам приятно гледане! Това ще е болка. Има изключително много трансформации. Това май приключва в Human Labs. Да. Айде, успех на всички. Айде, газ. Сега тук има ли на... изобщо, като в онлайна, примерно точно преди такова да натисне едно, да съм по-бърз. То за това е началния буст. Който няма кой знае колко голямо значение. Те сега ще се бустнат супер много от мен. И ще изтърват завоя. Радвам се. Камък! Ей! Още в началото тръгна да ме троли малкия камък. О, аз старих камък. Така. Аз съм с посредствена кола. Мале, дед, като слипстрим. Обнесе ти. А, еми от този камион аз знаеш какво ми дари. По-голям камион? Не, фартър. Не е зле. Еми, може би под. Поне може да ги пръскам. Ааа, какво натиснах? На кое място си? Топ 3 съм. На трето. Камерата ми бъгва. А, мене още в началото ми бъгваше, не знам защо. Първият, какво е Nightblade? А не. Да, с Nightblade. Фак, как толкова бързо бе? Мали! Да, пак дай техника в къстъм. Оня пикап с картечното се обзари. Много хубави неща не почнем да играем. Аз съм с брутална кола за оффроуд, ама... Коя? Flash GT. Мале богати, брат! Неро! Ооо, GT. Чакай. Имам много време. Ако не фелниш. А той Nightblade му името. Има супер много време до края. Той със Swamp Truck. Трябва да наваксаме, че... Ако да е бог звил... Бъдещето е неясно! Ако да е бог звил да имаш, да имаш такова време. Да. Добре. Ама... Те останалите са зад мене плътно. Не бой се. Много, много плътно са зад мен. Този път да внимавам този чекпоинт да ми го даде. Добре, даде ми го. Важен трансформ. Банши. Някакъв... Някаквото ни говено банши. А, новото банши. Не знам. На рокерите сме. Между другото, си има нова най-бърза кола, ще имам. Чакай, че чак да се забия тук, аз загубих 2 секунди. Става? Не е най-доброто, но става. Тоест полицейска зад мене. Ще нагонят купите ми се струва. Чакай да пазиме храсчетата, че болят. Кръвши играта. Айде, Иван е рип. Трансформ. Ще бъда много благодарен, ако получа мотор. Да, а не... Дюховте. То пред мен е с мотор. Чурех се дали да се респауна. Минах по по-гадния път обаче. Но пак по-къс. Има време, има време. Чак на Хюмейна приключваме. Да не стане поне 12 минути. Не, 7. Първия майс дюмбъги.
а не с Итали, аре, мале! С Итали! И не навакса толкова много, зад нас, в смисъл пред нас е буквално. Значи не мога кара. Електрически райдон, брат. Защо? Това е добре за офро, да. Не! 140 макс спид. Да, да, той не е. Аз мислих, че набира по-висок от офро. Добре, добре. Става. Щом той е по-бавно. Спирачките, кога ще си оправите спирачките? А! Не ми смени колата! А, да, пак не ти смени. Това, явно са добавили нещо ново. Не, може да е бък просто. Добре, трябва да наваксам тук и с тия завойчета. Газ, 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 а така, ускори му! Импалер. Не, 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 той е повър. Не, ама наш как лъзга? Е, на къде пътя, бе? На магистр. На дясно. Брат, той пътя не се вижда! Само аз и не го видях? Явно. Знаех си, че ще стане така поне един път. А, ама поне това взе лошия късмет. Вместо мен. Кво взе? Абе, не е взел много лош късмет, ми се струва. Е, с по-добра кола. Добре. Супер. Ама сега с фистера ще го убиеш. Какви са тия нереални завои, бе? Дали трябваше да взема първото място? Кокет! Хо-хо! Той взе такова, човек! Ванче! Няма май трансформи до края! 6 чекпоинта! Внимавай! Няма! Айде! Пусти си ринките. Мачкай! Удри! Първи! Прекрасен финал! Айде, започваме! Ау, колко съм назад. Мръс на газ! Не виждам, не виждам! Нищо не виждам! Някой се взриви. Ха, браво. Лели, едва му успявам да го удържа, човек. Абе, тия могат да спамят повече от нас обаче. На нас ти трябва да спрем, за да бустваме. Да, те не им трябва. Добре, това е малко... Не, добре. А! Бомба. Дай ми дрифт там, па. Чак сега ли, бе? Да. Леле! Направо главата си наклоних, брат, за да хвана този завой, разбираш ли? О, да, има някакви случаи, дето буквално се досива в играта. Еми, то първият е с формула. И съм по-бърз от него! А, шорта мина. Шорта, аз покажа гума. Ох, ама и той е с бърза клас от мен. Накъде, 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 накъде? Мали, това първия как подскача, Митко. Ева така, Митко! Не мога да го настигна, човек!
Е, това е. Че на кое място се? Да се прекръсна и да чукна на дърво да не стане нещо. Дали, ама на кое място? На първо! А? А, ето го финиша! Брат! Добре, изи! Това беше 2 минути. Да, спечелих най-краткото, браво на мене. Не мога да повярвам. Брат, първо място ще е трудно. Ало, на този оффроуд. Една лоша кола и половината замина. Как ма мина? О, как се потърси? Мале, на косъм да изтърва човек. Едва взех да бъде. На някаква илюзия ми се създаде, че е по-далеч и изведнъж такъв съм точно на завоя и си викам, какво стана? Аз знам това мотор как има мощност да дигне гума. Тук сега рязко изпреварам тези. Идвам за тебе съм. Идва ето го шорта. Ох, още един трайхардър. Чао. Майко, аз направо ги делах тя. И сега първи трансформ, който е важен. И на него ще мотор получим. Нямам трансформ. Останах с мотора! What? Ти баваш ли се? Хакер. Хакер. Спадай, обаче... Хакер, чата. Май... е по-лош, не знам. Моя беше тунигован, този май не е тунигован. Да се не знам, аз съм със буда. Я сега. Трети мотор! С линейка съм. Е, трябваше моторите за оффроуд частта, бе! Васе, гледай ли се босиш, защото аз дойде ще взема назаре. Добре. Първите двама са много напред. Той винаги са винаги. Те се бустват взаимно. Три мотора, това не е много на добре. Сега изведнъж като ми стропа нещо. Електричка. Да, за състезание, в което няма завой, маняк, супер. Нищо. Да, кола за първи. Не ми даре чекпоинта! Да те изядат! Не знам какво. Да те изядат бръмбарите. Нищо, те тука са се объркали. Електрическият тюфлек става тука на... Добра работа свърши, само ако ми беше дал и чекпоинта. Балер, брат! Балер! Поне да беше по-хубавия. Е, че изпреди... Мале, първия къде е на майната си? Даде ми виджиланте. Е, какво да кажа? Че не съм лакер. Храсти. Ама аз след малко ще щупа нещо. Здрасти. Първия как е толкова напред, бе? Ма се вземай бус от мене. Мъкни, че се напрегна. Не ме страх да давам бус. О, тези ракт. Ей, сега ще наваксаме. Какво взе? Трофи трък. Ама аз взех тези ракт. Това съм го префармил. Още от 2013-та. Освен ако... Това ако се обърнеш, не го задам си. Да! Единственото нещо, но не ти казвам. Имам много опит с него. Така че не мисля, че ще се обърна. Добре, добре. Съгласен съм. Виждам първия вече. Втория се удари, втори съм. Връщаме позициите. Защо се завъртя? Моля да ми кажеш защо се завъртя. Парая, брат, сега ще го скъсам. Само ако питам защо се завъртя.
те толкова си бърза с тази. Мале, моля се, дай ми само малко време ми дай. Ще го настигна. И то е нещо хубаво, бе. Първия, но ли назареш ти, бе? Не. Мале, ако там този чекпоинт и тия няколко завъртания. Кой е взел тос, не знам. Моля ти се. Руинер, врач. И аз между с Руинер. Мъсъл. Няма да го настигна с Руинер. Не знам още колко остава до... По-добре от тука да мина, нали? Не, не беше по-добре. Nightblade. Не, той е твърде напреде. Аз не го знам как е толкова напреде. И аз не знам. Даде ми нещо на баба от времето, брат. Какво? Хермес. Олено. Все едно някой ме хване и ме завъртя. Добре, че имаше завой. Първия продължава да има късмет обаче. Не го знам как прави. Ние продължаваме с ролплея. Картинг. А, създаване с картинги. Това завърши. Той на път така и не може да влежа в Айвен. Еми, като гледам ще съм втори. А, не, няма даже и втори да съм. А, сигурно пети. Това ще ми вземат слипстрим и двамата ще ми изпреварят, защото ще ми вземат слипстрима. Само гледай, добре, трети съм. Паре, спечелихме две състезания, а на последното завърших трети, макар и да бях съвсем близо до втората позиция, но няма значение. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сидите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!